Здравейте! Започва денят на живо. В деня на влюбените и в деня на Трифон Зарезан искам да ви поднеса един подарък. Среща с двама големи мъже, които вчера вдигнаха публиката на крака в Народния театър. Мой гост е виновникът за събитието Мариус Донкин, директор на Народния театър и юбиляр. Навършихте 70 години. Здравейте, господин Донкин. Здравейте. Разплакахте се с нощи, но не се разплакахте на подаръка от президента, почетния знак, който получихте. Не се разплакахте на всички цветя, които получихте и сцената беше отрупана. Стори ми се, че се разплакахте, когато колегите ви от Народния театър ви подариха Четвъроевангелието. Защо толкова много се развълнувахте? Оценката на колегата винаги е нещо изключително важно. По-обективно, отколкото е, и по-субективно, отколкото е. Но така или иначе, това е някакъв знак на уважение, на внимание и наистина на професионална оценка. Много подаръци получихте. За това. Не съм ги разопаковал, не съм ги погледнал. Пак казах, аз предпочитам да не получавам подаръци, които могат да се купят с пари. Предпочитам тези, които не могат да се купят с пари. Всъщност, за аплодисментите на публиката ли ви разплакаха? Аз си се разплаках още по време на представлението. И то там вече после се превръща в нещо друго. Но мило е. Мило е. Човек не може да не се развълнува. И като види тези хора колко са усмихнати след представление, с такова настроение, не може да не се развълнува. Плюс това, откровенно да ви кажа, аз не съм очаквал такава оценка от тях до край. И ако артиста е в състояние да си представи, че това всъщност е тази публика, която цял живот е обичал, за която всичко е давал и за която всъщност е смисъла, за да работи тази професия. И може да вземе този сумарен образ сега в момента, не може да не се развълнува. Това е видим, реален смисъл на някакъв 48 годишен труд. Професионално отношение. Много е трудно човек да измисли подарък за човек като вас. Аз също мислих какво ли мога да ви подаря. Не съм труден. Не съм труден да измислите, нещо, но просто няма смисъл. Ами да. Защо? Аз ви направих, не е ще ви направя все пак един малък подарък, много скромен. О, благодаря ви. Много мислих и реших да ви подаря една чаша. Една обикновена чаша. Заповядайте. Благодаря ви много. Внимателно, тя е пълна обаче с нашата любов и с любовта на публиката. Да не я разлеете. Никога нещо ще сипе, никога нещо ще пие от нея. Винаги ще си представям, че е така и ще бъдем заедно. Благодаря много за вниманието. Всъщност най-големият ви подарък с нощи беше световно известният драматург и писател Ерик Емануел Шмидт. Да. Нека да видим кадри от обстановката с нощи, от еуфорията след спектакъла, от самия спектакъл, в който цветята на господин Ибрахим и цветята на Корана изиграха Мариус Донкин и самият автор на спектакъла. И да чуем интервюто с него и след това продължаваме разговора с Мариус Донкин. За да го зарадвам, преглътнах сълзите си, направих усилие и бам! Усмивка. Да, ще беше добре. Сякаш го болеше по-малко. Бам, усмивка. Той лекичко затвори очите. Искам, господин Ибрахим. Ne crains rien. Je ne meurs pas, Momo. Je vais rejoindre l'immense. За 90-те години смятам да ти напиша една роля, в която ще играеш бастун. За твоята 100 годишнина ще напиша роля, в която да играеш седно на подиум.
Каква вечер, господин Шмидт? Двамата с Мариус Донкин се надигравахте, заиграхте се като деца. Quelle soirée, monsieur Schmitt, hier soir avec Marius Duncan? Vous avez fait presque comme une compétition entre deux enfants. Ah non, c'était pas une compétition, c'était pas un duel, c'était un duo. Не се надигравахме, това не беше дуел, а по-скоро дуо. Et moi j'étais là par amitié et j'étais très heureux qu'on fasse cet événement assez incroyable et j'étais très ému aussi. Аз присъствах тук в качеството си на приятел, дойдох от приятелство към него. Решихме да направим това събитие точно по приятелска линия и аз също бях много развълнуван. И какви обещания дадохте? Обещахте да напишете пиеса за Мариус Донкин за следващата му годишнина. Promis de d'écrire une pièce pour son prochain anniversaire à Marius Duncan. Каква ще бъде тази пиеса? Vous pouvez nous en dire un peu plus? Ah bah non, parce que c'est dans 10 ans, j'ai 10 ans pour y réfléchir. Нищо не мога да ви кажа, защото имам 10 години, в които да мисля за тази пиеса. Казвате, че вашето съзнание е като една плодна градина с плодни дръвчета. Може би има вече посадено дръвче и сега просто трябва да даде плод. Vous avez dit que votre conscience c'est plutôt comme un jardin d'arbres fruitiers. Oui. Et peut-être il y a déjà un arbre fruitier qui pousse peu à peu, qui donnera des fruits bientôt. J'en suis sûr. Souvent mes pièces, j'y pense pendant des années, parfois 10 ans, parfois 20 ans. Comme j'écris beaucoup, les gens croient que je suis rapide. En fait, je suis extrêmement lent. Това е така. Аз имам случаи, в които една пиеса я мисля 10 години, дори 20 години. Хората си мислят, че пиша много бързо, защото пиша много, но всъщност аз съм много бавен. Vous savez, on n'écrit pas avec sa volonté. C'est pas parce qu'on veut écrire qu'on écrit. On écrit pour des raisons beaucoup plus profondes. Donc la sagesse, c'est d'être un bon jardinier et de respecter le temps des fleurs, des fruits, des plantes, des arbres. Знаете ли, писането не е акт на воля. Човек не пише, защото иска да пише. Мъдростта е в това да бъдеш един добър градинар и добре да отгледаш всички тези цветя, плодове, всичко, което е в градината. Господин Шмидт, интересно ми е кога за първи път срещнахте господин Ибрахим в реалния живот? C'est intéressant pour moi de savoir à quel moment vous avez rencontré M. Ibrahim dans la vie réelle. Il est sorti de mon imagination, mais je me suis inspiré de mon grand-père. Това е плод на моето въображение, но всъщност се вдъхнових от моя дядо. Mon grand-père était un homme immobile, comme M. Ibrahim. Et lui, il était à son atelier, il n'était pas dans son épicerie. Il fabriquait des bijoux. Et c'était un homme supérieurement intelligent, qui ne savait pas qu'il était supérieurement intelligent, qui était modeste. Моят дядо беше като господин Ибрахим неподвижен. В смисъл такъв, че той не си стоеше в баканчката, защото правеше бижута, стоеше си в своето ателие. И беше много интелигентен, но толкова интелигентен, че дори сам не съзнаваше колко много е интелигентен. Et quand j'ai écrit le texte, je voulais rendre hommage à tous ces gens que nous connaissons tous, qui sont des lumières dans nos vies et qui sont des gens qui ne savent pas qu'ils sont des lumières, parce qu'ils n'ont aucune prétention. Et ça me bouleverse. Когато написах този текст, всъщност исках да отдам почет на всички тези хора, които са светлина в нашия живот. Те самите не си дават сметка, че са такава светлина. И това е всъщност красотата да ги покажем, да ги преразкажем. Чудесен образ, но аз очаквах да ми разкажете за Таурега, който сте срещнали в пустинята Сахара. C'est une image très belle, mais moi je m'attendais plutôt à ce que vous racontiez Taoureg que vous avez rencontré dans le désert du Sahara. Ah oui, mais ça c'est encore autre chose. Това е съвсем друго нещо. Moi j'ai eu le bonheur de faire un grand voyage dans le Sahara qui a changé ma vie. Имах щастието да направя едно голямо пътуване в пустинята Сахара, което всъщност промени живота ми. При синоките мъже на Африка. J'ai les bleus yeux d'Afrique. Oui, bah, c'est-à-dire que je suis rentré moi dans le désert athée, j'en suis ressorti croyant. Et donc tout a changé pour moi. Всъщност влязох в пустинята като атеист
излязох от нея като вярващ и наистина всичко от тогава се промени за мен. Знаете ли, че българите, древните българи имат някаква връзка с таурегите? Аз имах събеседник, който е написал книга за това и ми беше много любопитно, даже съм си купила тази книга. Avait une relation avec les Touaregs. J'ai un ami qui a écrit un livre sur cette relation et moi j'ai acheté ce livre. Арабите се наричали българите буржани и буржаните са населявали Европа. Това е една дълга история. Et ça c'est une longue histoire. Ah oui. Alors que les Français ignoraient totalement qui étaient les Touaregs. Et le premier Français à s'y être intéressé, c'est Charles de Foucault au début du XXe siècle. Pour nous, c'était un peuple totalement inconnu. А французите никога не са знаели какви са туарегите и Шарл Фуко е първият, който пише история за тях. Той за нас това беше бил винаги един много непознат народ. Много интересна тема. Надявам се някой път да можем да поговорим по-дълго за нея. Intéressant, j'espère que nous aurons une autre fois l'occasion de parler. Ah oui, ça m'intéresse beaucoup. Защо днес религиите разделят хората? À votre avis, pourquoi aujourd'hui les religions divisent les gens? Je pense que dans l'histoire, il y a toujours eu des mouvements fluctuants, des flux et des reflux des vagues. Il y a des moments d'extrême tolérance et des moments d'intolérance. Nous venons de rentrer dans un moment d'intolérance. Мисля, че в историята на човечеството винаги е имало такива периоди на приливи и отливи, на толерантност и на нетолерантност. И ние в момента се намираме точно в период на нетолерантност. Qu'est-ce que c'est un moment d'intolérance? C'est un moment où les gens veulent avoir des certitudes. Le moment de tolérance, c'est où les gens acceptent d'avoir des doutes. Какво всъщност е момента на нетолерантност? Това е моментът, в който хората искат да имат сигурност. Неща, в които да са сигурни, а момента на толерантност е точно обратното, т.е. моменти, в които да се съмняваш. Les moments d'intolérance sont les moments où les gens se croient forts, se veulent forts. Les moments de tolérance, c'est les moments où les gens se savent fragiles et acceptent leur vulnérabilité et du coup engagent des relations subtiles et complexes avec les autres. Моментите на нетолерантност са когато хората се чувстват силни и искат да накарат и другите да ги чувстват такива. И обратно, моментите на толерантност са когато те знаят, осъзнават, че са крехки и точно тази тяхна уязвимост ги прави отворени да приемат другите и крехкостта на другите. Господин Ибрахим казва, че трябва да се постигне равновесие. Едната ръка да се забие в земята, едната в небето и така да се въртим. Но възможно ли е доброто и злото да са в равновесие? Monsieur Ibrahim dit qu'il faut atteindre l'équilibre, un bras vers la terre, l'autre vers le ciel. Est-ce qu'on peut quand même espérer une harmonie? Il n'y aura jamais d'harmonie générale. Nous tendons vers ça, c'est notre but, mais nous ne l'atteindrons jamais. L'intelligence ne vaincra jamais de façon définitive la bêtise. L'altruisme ne vaincra jamais de façon définitive l'égoïsme. Il y a des combats qu'on ne gagne jamais, mais qu'il faut continuer. Абсолютната хармония няма как да се, и абсолютното равновесие няма как да се постигнат, защото никога глупостта няма да бъде победена от интелигентността, извинявайте, нито пък алтруизма може да победи егоизма. Това са битки, които никога няма да бъдат спечелени, но въпреки това трябва да ги продължим. Ние българите имаме един символ, който символизира точно това равновесие между доброто и злото. Не знае колко е постижим. Това е мартеницата. Искам да ви поднеса един български символ. Символ, qui en quelque sorte est l'équilibre entre le bien et le mal. Всичко е симетрично. Tout est symétrique et ça s'appelle Martenica. Donc ça vient du mois de mars. Ça symbolise, voilà, това е моят месец. Да, вие сте роден в края на март и сега ще отбележите 60 години. Също юбилей. Исках само да ви... Je suis un signe du printemps. Аз самия съм пролетен знак.
Исках само да попитам, тъй като Марис Донкин участва и е играл и енигматични вариации, уникална пиеса. Тя сега отново е поставена в театъра на Българската армия. Колко дълбоко си позволявате да бръкнете в човешката душа? J'aimerais vous demander aussi que Marius Dankin, qui a joué également les variations énigmatiques, et c'est un texte qui a été repris maintenant au théâtre de l'armée. Alors, ma question est, jusqu'à quel point vous permettez-vous d'entrer dans les profondeurs de l'âme humaine? Pour moi, tous les êtres humains, même si j'essaye de les connaître, restent un mystère. Mais je pense qu'ils ne sont pas seulement un mystère pour moi et pour les autres, ils sont un mystère pour eux-mêmes. За мен всички образи са една загадка и дори да се опитвам да ги позная, те си остават загадка. И аз мисля, че те си загадка са не само за останалите, не само за мен, но и за самите себе си. Et vous savez, les sciences ou la philosophie veulent supprimer le mystère par la connaissance. Les arts, la littérature, le théâtre, veulent célébrer le mystère et montrer le mystère. И знаете ли, науката, учените искат да премахнат загадката, а докато ролята на изкуството, на литературата е да отпразнува загадката. Тази пиеса е писана за Ален Делон. Ако вие трябва да изиграете един от двата образа, кой бихте си избрали? Мъжа писател, Нобелов лауреат или другия, който е хомосексуалният? A été écrite spécialement pour Alain Delon. Alors, si vous deviez jouer un des deux personnages, lequel préférez-vous, l'écrivain ou l'autre? Je pense que quand j'ai écrit la pièce, j'étais plutôt le journaliste, Erik Larsen. Et je crois qu'aujourd'hui, ça m'amuserait beaucoup de jouer l'écrivain. Мисля, че когато писах пиесата, аз бях по-скоро журналистът Ерик Ларсен, но ако днес трябва да изиграя някои от ролите, мисля, че много ще ме забавлява да направя Знорко. Parce que quand j'écrivais le texte, je me disais, oh, ce type est horrible, il dit des choses épouvantables sur les gens. Et puis aujourd'hui, je trouve qu'il non, il a peut-être raison. Докато пишех пиесата си казвах, този герой е толкова ужасен, толкова антипатичен, държи се зле, но с времето смятам, че напротив, той беше прав. Аз наистина много благодаря за този разговор. Имам много въпроси, но се надявам друг път да продължим. И мерси. И благодаря за подаръка. За мен беше удоволствие.